Хай! Време е да видим какво ни е донесъл дядо Коледа в белбокса за май месец. Ай, този месец кутията е много кют. Дали са ни sneak peek какво ще получим следващия месец. Явно в кутията за юни ще имаме такава спирала на Фенти. Добре. Моментално забелязваме ето това мъничко лип глосче. Какво е мъничко и розовко? Няма да е белбокс видео без ASMR сегмент. Ако искате белбокса другия месец, мога да го направя изцяло ASMR. Мирише уникално. Направо си го слагам в раничката. Оригиналната стойност му е 10 лева. Добре, ще взема това най-голямото. Това е Body Lotion. Лосьон за тяло. Сега ще си сложим малко. Вижте колко яко изглежда, как блести. Той на кожата блести, не знам дали се вижда на камерата. Оригиналната стойност му е 45 лева. И той мирише уникално. Следващо изваждам хидратиращ серум. Ето ви малко ASMR с него. Не мога да го тествам в момента, понеже съм с малко грима, май така ще си го капна на ръката. Това е екстра мазничко. Оригиналната стойност му е 65 лева. God damn! Добре, че цялата кутия е някъде към 25 лева. Предпоследно имаме този лосион за лице, който би трябвало да ти даде тен. Както виждате, аз съм шефката на вампирите. Това на мене ще ми върши работа като течен бронзър или като контур. Така че имам, ще пробвам да си сложа мъничко. Окей. Оригиналната стойност му е 33 лева. И последно, че нямаме време, това е тоник за сух скалп. Няма да го тествам сега, но ще ви докладвам после дали работи. Оригиналната му стойност е 10 лева. Thank you, Bellbox! Ако искате и вие такава кутия да получавате всеки месец, ето това е техния Instagram, това е техния TikTok. Bye!